Добро утро, гледате Healthy Morning, сутрешното предаване по единствената здравна телевизия в българския ефир, Code Health TV. Добро утро и от мен. Нашият първи гост е госпожа Янка Такева, председател на Синдиката на българските учители, с която ще разговаряме за пандемията и образованието. Здравейте, госпожо Такева. Здравейте и добре дошли в студиото ни. Благодаря ви. Добър ден на вас, на вашите зрители. Искам да ви пожелая много здраве, много дълги години да се занимавате с най-голямата ценност на човека, това е здравето и особено ученическото здравеопазване, детското здравеопазване, което е изключително важно за формирането на здравната култура, здравното отношение, здравното поведение, за да може една нация да бъде щастлива, здрава и работоспособна. Благодаря ви за поканата. Благодаря ми, че приехте. Как сте? Прекарахте ли коронавируса? Ами, възстановявам се, прекарах и то тежко. Бях и в болница. Тук искам да благодаря на професор Плочев, на професор Мутафчиев, на професор Михайлова за грижите във Военно-медицинска академия. Искам да благодаря на целия персонал, които полагаха много усилия за всички, които бяхме на първи, втори и трети етаж. Имаше много болни по това време. Октомври, ноември, декември. Ето вече сме втората половина на януари. Все още имам някакви така неща, които, дай Боже, да отшумяват. Например, не съм си върнала вкуса все още. Имах проблеми с сърцето, защото вдигах много високо кръвно, 200 на 160 и 70. Така че всеки, който смята, че COVID е нещо, което е така, една кашлица, загуба на обоняние или болки в ставите и ще отмине за 2-3 дни. Не е така. Последствията са много тежки. Така че е много важно това, което прави Националния оперативен щаб, това, което прави правителството, за да може да получим ние, гражданите на България, една информация. Между другото, искам да поздравя министър Ангелов, доцент Кунчев. Лично по мое искане ние се видяхме скоро за това как и по какъв начин трябва да се извърши логистиката и да работим в образователната система. Толкова много усилия се... Да, и тестовете. Толкова много усилия се полагат от толкова много хора и персонално ние като граждани не трябва да неглижираме здравето си. Моите наблюдения са, че ние като учели последно се грижим за здравето. И когато го загубим, тогава вече казваме, ей, защо акъла не ми беше такъв, какъвто е сега, че на първо място да поставя здравето и след това всичко останало. И много ви благодаря за това, че има специална телевизия, която трябва да формира, както казах преди малко, култура, здравна култура, която липсва в българската традиция и може би менталитета и стереотипите след многото неща, които трябва да се направят и да се промени ценностната система на човека, може би ще дойде и това време, когато ще поставим на пиедестал здравето. Имате ли информация какъв е броят на ваши колеги от образователната сфера, от научителите, които са преминали през заразяването? И... Да. Непрекъснато събираме информация от структурите на синдиката. Вие знаете, че Синдиката на българските учители има структури навсякъде до най-малкото кътче на страната ни.
В момента някъде около 5000 учители и друг персонал са прекарали COVID. Някъде около 1500 са прекарали заболяването в болнични заведения, останалите в домашна обстановка. Аз в петък подписах 600 платежни нареждания на учители, които са били на болнично лечение, защото синдиката сформира един фонд не си сам в COVID-19. Лечението е скъпичко и ние трябваше да подпомогнем нашите синдикални членове. Плюс това имаме и така много други последствия, които се явиха след COVID-а при някои учители, особено тези 4600 учители, които са с телкове и имат тези 5 лоши заболявания по наредба номер 5 на Министерството на здравеопазването, като анемии, злокачествени ракови заболявания, сърдечно-съдови заболявания, диабети. Така че там също се грижим за тях. И е хубаво това, че преди да вляза аз в болница, предложих на министъра на образованието на тези учители да намалим норматива преподавателска заетост. И само преди една седмица се направи изменение и допълнение на наредба номер 4, която регламентира норматива преподавателска заетост. По-малко и на тези часове. Колеги ще имат по-малко часове. За сега е 8 часа по-малко върху годишния норматив, но ще вървиме в една такава посока, както и да кажем освобождаването от дежурствата по коридорите, създаването на по-голями грижи на медицинската сестра или лекара, който е в училището или в детската градина, през тази година, към тези колеги. През тази година, в която живеем почти година в така пандемична обстановка, образователната система преживя сериозни промени, може би немислими и невиждани допреди година. За много кратък период според вас, справихте ли се добре? И кое беше най-сериозното предизвикателство пред учителите и пред вашите колеги? И едно допълнение, тъй като тя темата е много голяма, съгласна ли сте? Много хора казват, че България е една от страните, които най-добре се справиха с дигитализацията. Така ли е наистина? Аз представлявам учителските синдикати в Европейския комитет по образованието и успях да формулирам такова отношение и поведение в изпълнителния комитет. Сега ме преизбраха за трети мандат, само преди един месец. Да, справихме се отлично. Много съм така удовлетворена от това, че български учител, който много тихо, много кротко, много скромно работи и не парадираше, даже и не отвръщаше на нападките на някои хора в обществото, за труда на учителя, че не бил толкова сложен, че нали, нищо не дава на децата и така нататък. Видя се, че не е така. Много добре се справихме от март 2020 година. Тръгнахме с 47 платформи. Сега вече работим с 5 платформи, които са така регистрирани и се утвърдиха като най-добри платформи за обучението на децата. Но всички ние трябва да знаем, че дистанционното обучение в базисното образование, в задължителното образование по Конституция, то е едно компенсиращо обучение, защото за това е задължително, защото в училището има 5 функции, които не са само образователни и възпитателни.
функцията е социализираща, рехабилитационна, особено за децата с специални образователни потребности, хуманистичната функция на образованието, опазване живота и здравето на децата и най-важното – създаване на общности, където утре, други ден, когато човек поеме пътя си в живота, той ще знае какво поведение да има в групата, в колектива. Защото момчето не дръпне ли косичката на момичето, не го ли така пощипне, не се ли подаде крак по коридора. Това са все детски закачки, които създават едно друго настроение, една друга атмосфера в училище. И както казват психолозите, най-трайните приятелства за вечни времена на човека се формират от ученическите и студентските години. Значи одобрявате това, че децата в начален курс ходят на училище. А как смятате тази форма, която представиха, да се редуват учениците в по-големите класове, в гимназиален, защото там социализацията, разбира се, че също е важна. Важно е да ходят на училище и освен това е важно да не пада нивото на образованието. Как ви се струва, ще сработи ли? О, разбира се. Вие виждате, че вече третата седмица децата от детските градини и първи, четвърти клас, началния етап ходят на училище. Нямаме ексцесии, нямаме проблеми. В 90% от училищата и детските градини са ни с 99,9% пълняемост. И трябва да се знае, че навсякъде във всички образователни системи е забранено. Само в условията на пандемия се правят изключения да бъде дистанционно обучение етапа на ограмотяване. Не може чрез компютъра, чрез таблета да се ограмотява детето, да се научи да чете, да пише, да смята физкултура, музика и така нататък. Когато се създава отношението и поведението и нагласата към училището и всичките тези неща, които са много важни за детето и ученика. Що се отнася до това, че сега от 4 февруари ще тръгнат 7, 8 и 12 клас, две седмици. След това ще тръгнат другите класове, 9, 10, 11. Това се взе като решение преди една седмица на срещата, която по моя молба направихме аз, министър Вълчев, министър Ангелов и доцент Кунчев, така че сме направили един план как и по какъв начин трябва да се случи това редуването между физическото присъствие и дистанционно, за да може някои дефицити по време на дистанционното образование да бъдат загладени, ако може така да кажа. Плюс това, вие виждате, че има родители, които нямат отношение към образованието. Има етнически групи, които няма как да помогнат на детето си, защото самите те нямат образование. И затова ние около 25-30 хиляди деца ги загубихме безвъзвратно от гледна точка на тяхното ограмотяване и на тяхното повишаване на тяхните компетенции, поведение и отношение. Защото програмата за връщане на тези ученици в клас, вероятно, е на пауза, поне сега покрай пандемията. Точно така. Плюс това дистанционното образование там не може да изиграе съществената роля, защото няма интернет. Една голяма част от тях, като им се дадат от държавите лаптоп или компютър, те не знаят или пък просто го продават. И затова сега, когато се направи една национална програма, където 70 000 информационни технологии ще бъдат раздадени на ученици и на учители, специално в наредбата ще бъде записано, че всеки трябва да носи отговорност за
компютъра, лаптопа, айпада, който получават и съответно ще трябва след това да го възстановят в училището, за да няма такива недоразумения. Въпреки, че използвахме медиатори, въпреки, че учителите на хартиен носител ходиха по домовете, раздаваха уроците, но няма ли вкъщи кой да седне, няма ли го отговорния родител за учениците до 6-ти клас включително, трудно се случва. Какви са вашите наблюдения? Ученици, учители, родители искат ли да се върнат в клас? Ами само преди 2 дена се обобщи анонимната анкета, която беше изпратена от Министерството на образованието към всички учители в България. 77% от учителите искат да се върнат в класната стая, защото и за тях е много по-лесно. Защото дистанционното обучение от вкъщи и вие задавате много точен въпрос, за което безкрайно много ви благодаря. Нарушиха дистанционното, компютърното обучение, наруши условията на труд. Учителите работят по 12 часа на денонощи, за да си е подготви за следващия ден презентациите, материали, каквото е необходимо и така нататък. А достатъчно ефективни ли са, въпреки многото часове работа? И пада ли по този начин образователната ни система, нивото ѝ? Защото и за тях работата начин, се усложнява. Няма начин да не падне в целия свят и затова всички политически водещи лидери в света само преди 2 месеца излязаха с едно общо обръщение, че дистанционното образование създава на поколения неграмотни. 36 милиона в света дистанционното образование извади извън така пътеката на образованието. В Европа са над 2 милиона и половина. Вие знаете какви са резултатите от ОНЕ, от УНИЦЕФ, където казват, че това е пагубно за тези поколения, които вече второ поколение върви като дистанционно образование. Така че там няма начин да... И ние го знаем, че е така. Но освен, че се нарушиха условията на труд и на учениците, и на родителите, и на учителите, дойдоха много нови болести. Ние правим едно такова изследване. Болестта на... засилиха се очните болести, засилиха се болестите на опорно-двигателния апарат, засилиха се болестите, които създават предпоставки за излизане на цири, на такива пъпки, които не са здравословни. Това сред децата или сред учителите? Това е сред децата и сред учителите. Искам да ви кажа, че се засилиха така проблемите на психическите разстройства, насилието, което не е само между семействата, възрастните хора, но потърпевши са и децата и ние вече така виждаме какво става в обществото ни в тази вероятно, посока. Вероятно, първо ще продължаваме да виждаме резултатите от това. Остава ни много малко време. Да. Моля ви, кажете ни, увеличи ли се процентът на учители, които биха искали да се вакцинират, като говорим за проценти, защото около 32% заявиха желание в началото на годината, а това е много важно да го кажа. По изследване на синдиката, и ние всяка седмица го актуализираме, 38% от учителите и непедагогическия персонал имат желание да се вакцинират днес, след като започне логистиката и се доставят ваксините. А 62% от учителите и непедагогическия персонал имат желание да се тестват, за да видят какво е скритото заболяване. Надявам се, че при тази създадена логистика и тази мрежа между РЗИ-тата в страната
и регионалните управления на образованието на Министерството на образованието този процент и за вакцинирането, и за тестването ще се увеличи. Аз имам една много простичка логика. Аз учителът не мога да, формирам в моите ученици здравно поведение, отношение и култура, ако аз самата имам отрицателно такова. Учителя е пример за подражание. Учителя много добре знае своята си важна, отговорна задача. Така че съм дълбоко убедена, че учителите само тези, които са противопоказни, но останалите ще се вакцинират. Има време до края на учебната година. Колегите ще постъпят така, както отговаря на тяхния благодарим морал. Благодарим ви за този разговор. За съжаление, времето не изтече, но ви очакваме отново скоро, за да говорим пак за образованието и предизвикателствата пред системата. Благодаря за това гостуване в Healthy Morning. Госпожа Янка Такева беше наш гост. Не за последен път, надяваме се. Благодаря ви. Благодарим и ние. Предаването продължава само след малко.